Дундуков 2, където Деси Ризова ще ни предаде атмосферата пред сградата. Деси, отново към теб. Здравейте, продължаваме да сме в очакване двамата президенти да стигнат до входа на сградата и единия да изпрати другия. Междувременно обаче отново сме при хората. Тук, както можете да видите, са представители на поделението на Мотоклуб Нощните вълци. Добър ден, защо сте тук днес? Добър ден. Днес сме тук, за да изразим нашата радост и подкрепа от избирането на новия български президент, един достоен български генерал. На вашата жилетка пише "Начнея волки" на руски. Свързано ли е това с Русия? Това е свързано до толкова, доколкото ние сме отделение на руския мотоклуб, а иначе сме българи. Добре, какво тогава ще пожелаете като българи на новия български президент? На новият български президент преди всичко му пожелаваме здраве. Да бъде успешен президент, да успее да ни обедини, да обедини българския народ, който в момента е разединен, да ни представлява достойно пред света, защото българите сме горд и силен народ и ние трябва да имаме и такъв президент. Какви трябва според вас да са отношенията между България и Русия? Отношенията между България и Русия трябва да бъдат братски, защото ние сме два братски народа, ние имаме един Бог, молим се по един и същи начин, на един и същи език. Имаме един генетичен код. Много ви благодаря. А сега, колеги, ви предлагам